Фолклорна усмивка. Ние сме оркестър Цветница, за нас е удоволствие да свирим на събитието на 2013 година, честването на 50 години от творческата дейност на голямата доброжанска певица Калинка Вълчева. Представям ви Любимка Бисерова, една от сестри Бисерови, световно известната група за български фолклор. Здравейте, приятно ми е да бъда с вас тази вечер. Това е изключително радостно за всички фенове на Калинка Вълчева и аз съм особено щастлива да бъда тук в София в момента, да я гледам, да я послушам и вярвам, че всички приятели дошли тук заедно с мен. Ще се радваме да я видим отново на сцена, на Софийска сцена. Много се радвам, че за такава певица като Калинка Вълчева, която само 15 години издържа в добрата стара Ангелия, но тъй като не може без България, без нейната златна Добруджа, тя тази вечер ще покаже, че е не случайна певица. Това е певицата с така най-красивия глас, най-високия глас. За мен това е неуморна певица. Сега, ако започне сега да пее, ще пее две вечери и два дни, без да спре, без да се умори, разбира се, в съпровод на инструментална група Цветница. Представяме ви Вецислав Андонов, един от големите български гайдари, ръководител на ансамбъл Градска младост, чийто филм излъчваме вече по Фен Фолк ТВ. Здравейте, приятели! Честити първи стъпки в ефира, националния ефир. Лично аз пожелавам на приятелите на българската народна музика много здраве, късмет, щастие и любов към тази телевизия, защото наистина това ни липсваше до сега в ефир. Приятно ми е, че аз съм от интервюираните за тази телевизия. Пожелавам на всички, които работят за тази телевизия, на всички, които снимат в тази телевизия, преди всичко много любов, мир, творчески успехи, здраве, късмет и каквото Господ даде. По Фен Фолк ТВ фолклорна усмивка. Уважаеми зрители на Фен Фолк ТВ, представям ви едно от големите имена на българския фолклор, Мария Лешкова, една от мистериите на българските гласове и съпруга на гениалния уникален композитор Коста Конев. Добър вечер на вашите зрители. Много съм щастлива, че мога да присъствам на този уникален концерт, 50 години творческа дейност на голямата, изключителна добруджанска певица Калинка Вълчева, която много обичам, която остави страхотно наследство и съм страшно горда от това, че ще присъствам на този концерт и вашите зрители да гледат Фен Фолк ТВ. Thank you.
край. И тя изгря. Самата Калинка Вълчева изгря с това горещо слънце на добража тя. 50-годишната Калинка Вълчева. Първо, нейната приятелка. Грешката е много гарна, защото на 70 години, на които се намира в момента, Калинка Вълчева, тя изглежда така, каквато сме свикнали да я виждаме в първите младежки изяви. Когато веднага покорява сърцата на хората, на ценителите на фолклора, на всичко, що е българско. А да кажа, че 50 години творческа дейност са малко, как мислите? Освен това, в тези 50 години Калинка Вълчева е събрала най-красивите, най-звучните песни. Онези песни дошли от бабите и прабабите. И тя самата е създала толкова много песенно богатство, че ни остава нищо друго, освен да й кажем добра среща. Добре си ни дошла, скъпа приятелка, и най-после нека се прегърнем, че не успяхме да го направим преди празник. За мен е изключителна чест да представя един от корифеите в българския фолклор. Най-големия радетел за българщината, за българското, за това нацията да просперира и да върви напред, Галя Асенова. Галя, какво ще каже за днешното събитие? Днешното събитие е едно от най-ярките в фолклорния ни живот. Толкова ми е приятно, че заставам пред камерата на Фенфолк ТВ и че точно Валю Янков ми поднася микрофона, защото Валю е моят музикант. Той ръководи оркестър Цветница, един оркестър, който търси чистотата на българския фолклор. Искам и си и тази телевизия да може да популяризира, да съхранява, да предава на поколенията фолклора от извора, такъв истински, без кич, без фалш, да звучи онази песен, която ще се запомни от баби и прабаби, защото тя дава мъдростта на народа ни. Ето това ще постигнем и в днешната вечер, аз съм сигурна, защото Калинка Вълчева е една от най-ярките певици на Добруджа. Това, което носи нейната песен, е самата красота, дълбочина, мъдрост, философия на нашия живот. Може би това е основната причина толкова много нейни колеги да са тук в празничната зала и съпровод на песните и да направи точно оркестър Цветница, ръководен от Валю Янков. Валю, желая ти доброто, успех, както и доброто на българския фолклор, защото той ни трябва, нека ни гледат по света, ние нямаме нищо друго, освен фолклора си. Там е силата ни, там е живота, там е всичко за българите. Отново добър вечер. Представям ви виновника за концерта тази вечер. Изключителната, невероятната, славеят на Добруджа Калинка Вълчева, известна в България и по целия свят, разнасяла песните на
нашата родина. И от мен добър вечер, здравейте всички зрители и ви пожелавам да бъдете живи и здрави. Нека да текат много, много, много хубави програми с повече чисто българска народна музика и много се радвам, че точно с мен започват вашите предавания. Желая ви успех и много, много зрители. Аз съм Калинка Вълчева. Гледайте Фен Фолк ТВ. Фолклорна усмивка.